И здравейте, това е втори епизод Minecraft Pocket Edition. Извинете, че първи епизод беше толкова кратък, но се наложи. И така. Влизаме след малко в сървъра си. Тук с мен е Лудото Маняче, аз съм GamesBG. И първи епизод, както ви казахме, се правим голям чест. Само ли да направя ферма? Не, стига с тази ферма. Ще сложим тук камък. Както е истинския чест. Както знаете. Геннадий, тук трябваше да има едно черно куче. Така, аз съм GamesBG. Не ме нарича Геннадий, истинското име е Геннадий. Тя истинското име е Ади. Но е Лудото Маняче. Абе, стига си правила. Трябва ми едно нещо. Това е така да направим тук. Защо? Защото така е на честа. Ама ела да видиш отпред. Стига си ме рушава това, бе! Ето първи епизод с леглото. И видите, че направихме къщата без вас, но нищо. Така. Оп. Тази поредица може да се състои, както ви казах, от 30 епизода. Това. Лудото Маняче може да се наложи да говори по-силно. Защото е надалеч от мен. Така. Я чакай, спри за малко. Я спри за малко. Исках да видя нещо. Това е по-кратък клип, защото ми почти няма. Все по-кратък малко клипът. Да, клипът е малко по-кратък. 10 минутки. Защото Лудото Маняче му пада батерията. ние играхме цял ден и... Ама не слагай! Като истинския чест. Така. Мале, става верно като истински чест. Пишете в коментарите дали изглежда като истински чест. Ако не, пишете. Ако ли да, пак напишете. Моя канал се казва GamesBG, но ако... Отвътре няма да пишем, да таковаме, да запълним, защото много работа. Ако искате да ми гледате клиповете, пишете в търсачката. Пишете в търсачката ето така. Геннадий Доров с английски букви. Дори да са малки всичките, нищо. С английски букви. И то се ви излезе снимката само е едно огнено Г. Огнено Г. Запомнете, едно огнено Г, където пише GamesBG. Едно огнено Г, където пише GamesBG, пишете Геннадий Доров и пише GamesBG, огнено Г. Така, продължаваме. Днес се направим само клипът с големия чест. Само него клип.
Понеже... Нали ви казахме, че ще бъде някакъв по-кратък. На Майнкрафт очаквай клипа. И ти, лудо маняче, говори по-силно. Ето, верно заприлича като истински. Айде да лягаме. Сега се видите отвътре нашата къща. Ето ни нашата къща отвътре. Бързо! Много се бавиш! И затваряй. Оф, се спра дефицитите. Затваряй! Оп, извинете. Опшън си... Така спрат. Аре, бъгна ми хора. Бъгна ми хора. Ръчката за какво е? Така, извинете хора, изхвърляме от Майнкрафт. Ето, лягаме да спим, айде. Но ние се ги спахме. Не сме. Оф, все ги бъркам хора. Извинете. И Само излизам. така, айде. Който легло съм. Айде, лягай. Още да. Айде. Ще довършим честа и това ще бъде този клип. И лека ви нощ. Айде, лягай. Добре. Айде. Отваряй. Бягай. Ти се пази. Ти се пази. Ти. Къш. Къш, айде де! Ама ти си... Айде, че се свърши клипът и доде се моткаш. Хубаво са. Уе. Явно е. Като истинския и леглото ви май харесва, като гледам. Погледни какво правиш! Погледнете как. Айде, стига! Стига! Казвам, че лодото маняче. Аре, стига! Добре, геймс. Ти само го разрушаваш и само се ли готиш? Ами аз от другата страна ще почета. Не, това не ще. Влизай оттам, че правя това. Еми хора, това се бъде от този клип. И чао! Това се бъде от този клип. Дек, още не, но още 70 секунди. Айде. Не, пада ми батерията. До- Пада ми? До край. Да. Да, бе, да. Хора, това се бъде от този клип. Дано да ви е харесал. Благодаря. Дайте коментари. Лайк. Дано да ви е харесал. Коментирайте, оценете. Мерси, че го гледате.
И до скоро, дано да ви е харесал. Чао!